Скъпи приятели, в този свят има много болка, много страдащи хора. Всеки от нас решава дали има възможност да помогне и към коя кауза да се включи. Аз реших да помогна на малката Мелани от Нови Искър. Повече информация може да намерите долу под това видео и ако сметнете, че тази информация ви е достатъчна и че може Мелани да бъде ваша кауза, ще съм ви много благодарен.